Здравейте, потребители на VBOX, аз съм Ренгат. Днес показвам сервера на един мой приятел. Ето, както виждате, това огромното нещо е спална, това е градът. Сервера не е от много време, по-точно той е от доста време, но не е много развит. За сега има само хубав спални, някакъв тъп замък, който не мяса на нищо. Но пък смятаме да направим много неща. Например, ако някой тук направи къща, викаме всичките грифари и ги чакаме да я бутнат. Както виждате, аз даже не знам колко е голям града, не съм го обикалял. Все тая. Ето, така изглеждат цветовете в сервера. Той е за 50 човека, но в момента има към 5-6. Има 7 човека. Нямам се това е все пак Майнкрафт. И ето спална. Това е спална. Ето сега ще видите най-интересния пункт. Значи това е асансьор. В стария ми сервер, който аз преди поддържах, имаше такъв. Виждате сега. Ето втория етаж, както виждате. Тук е магазин. Има почти всички итеми в сервера. И сега втори, следващия етаж, по-точно трети. Не трябва да мислите за ерора, защото това постоянно си го дава. Ето, както виждате, няма да продължавам, ще ви покажа и например, сега ще го върна надолу. Ето виждате, аз съм сложата надолу, чрез LFKAO цъкате и повиквате самия асансьор да дойде. Някой викна долу асансьора. И това е